Izrazi iš YouTube, pa sam vjerujem da je se jedno. I igram Garry's Mod s Himi Kazio. E, kuma? Ta vodka je ne... A, Farikar, čaj, ti si skuvat? Ne, ja sam to s vodkatom. Ja sam s vodkatom. A rapuva me vodkati. A rapuva me vodata go prebeve to skuvat. Ima njakav skuvač, ve. Servera, evo ja. Može čujte, brat mi. Evo ja. Are, wow, kuva. Nova si otvorena. Ама га заби ми живот. О, мой га. Ао, прайс. Малко ти лага сервер. Това не е моят сервер, че. Аз съм близо с твоето IP вътре. Е, ако моля ми обясни, що в Garry's Mod всичко е толкова тромаво и бъгаво и... Да. Ой, сега сервер, мой га. О, мой га. Изчисти всичко, човек, не можеш. Това не е моят сервер. Това е сервер. Но вода, то сервер е. Ай, джойни в някакъв друг сервер. Да, изрежда 5 години, човек. Да, направи ни сърти. Значи, на Химито, колко картички имаш в Garry's Mod? Ми, две. На него му даде две картички, още преди да почне да играе самата игра. Омага, още един. Три май имам. Да, чакай. Да. Movie Maker ми даде, what the fuck. Да, те са някакви безмисли с по. Да, ай да джойни някакъв друг сервер. Ползни. И като се върнем след 5 години по-късно, Арчо. Да, ще правим някакви ретардирани неща. О, мага, хора, хоснахме сервер! Вате, това е бати сложен, това разбираш. В смисъл, все едно правим някакви... не знам какво. Аре, спалнах 2 лайна. Чакай, аре да видим, да направим една писта. Или, абе да видим кой ще си направи по-бърза лодка от други искаш. Само за забрах как, човек. Май ми крашна играта. И отново хора, да, крашна ми играта и сега чакаме Химито. И на него му крашна също. Между другото не си взимайте тази игра. Е, ако искате да играете си подгответе 10 години свободно време. Къде си? Да. И много нерви, и много успокоителни хапчета и всичко. Не, наистина играта е страхотна, обаче прекалено много краш, има прекалено много бъгаво е. Бъгаво е. Чай, влизам из сервера още. Виждам, то ми списа. Представям ми посетите профила. Е, ето ма, в сервера съм. Къде си бе? Ами, камих съм в това сервера, виждам те теб. Ето той е. О, видя ли как направих ракетата? Ей, това са курите близнаци бе. Чакай, ова. Къде бе? Еге, виждаш ли? Аааа. Чай са, готов ли си? Чай. Какво ще правим сега? Кака метна това оръжие си дам друго. Еми е и скил. Аро, искам... искам... оръжие. Искам айтеми. Що не ми дава айтеми, бе? С какво се прави с C, бе? Еми, кил два пъти тъкаш на айтем, бе. Да, обаче не ми дава патрони втори. Еее, тук се. Ева, дами и господа. Аре, ще направя най... бързата лодка, човек, ever, да си виждал. Ще направя даже... аз ще опитам да направя да лети. Сложих някаква стълба, човек, и не мога да я мърдам от това. Фризната е, с какво се фризва? С десния бутон. Е. Ева, къде си? Че, на околата близнак идвам, че. Как го правиш така да лети между другото? Мисля как да лети? Как я правиш да лети? А не я правя да лети, в смисъл в момента съм сложил отзаде тръстър и такива. Не те изстрелват. Да, точно. Аз преди го бях направил, спомням си, че бях направил перфектната летяща машина. Да. Дето летеше абсолютно перфектно като хеликоптер и като самолет. Къде сте тръстъри? Отстрани от дясната страна. Construction Thrusters и с тула. Construction Thrusters. Чай, че нещо мой, на мен. А, да, е, чай. Аха. What the fuck? Какви бяха? Имаше едни нитро такива, бе. Много някакви имаше. А, ей те, бе. Пепси такива, не сеш? Да, бе, аз такива слагах пепси. Чай съм. Къде ги сложа? А, е така отзад слагахам един. Да сложа едно с по-слаба сила да не го дърпа. Как сменя силата? Там, дето ти е тръстъра от някъде си. А, чай. Flames.
А това за други неща. Трябва да работи по някакъв начин. Омага, още не работи също. Назад на работи перфектно, обаче напред на човек направо се... Ай, гайс. Направо кипичи напред, не разбираш. Ай, готов ли си? Нищо не стана, бе. Аз имам чувство, че напред напред ще излети, точно ще си излети. Аз цъкам, а то ми отида на другата страна. Е, ти ли си ги настроил, бе? Тръстъри трябва да ги настроиш с тия. Как се настроява? С нъмпадчетата. Е, отстрани има едно форвард и ревърс, виеш. Аха. Омага, шо ми лети във въздуха, моя? Шо ми лети във въздуха? Не знам. Ревърс? Какво да цъкна на ревърс? Примерно... Защо лети във въздуха, моя? Моля ти във въздуха, човек. А, това е нещо. Какво да цъкна на ревърс и на другото? Ами, бутоните, с които ще го използваш сес. Еми, как така от това? Ами, смисъл, примерно с 8 да ти е напреде и с 6 назад сес. Аха. Виж моето, виж моето. Омага, човек. Това ще го снимам за... Назад не ми действа от това. Как бе? Виж го моето! Аз то назад не съм направил, човек. Омага, виж го! Секунда. Де са, чай. Его е направи го да лети горе-долу. А, горе-долу ще. Ще се изтири всичките помичи, че много му преш. Я твоето раб... Не, трябва да целиш точно място, откъдето да се бута енергията. Да, знам. Аз преди го бях разбрал как беше номера. Значи сега, ако го направя точно по средата, няма да стане. Защото ще го дърпа на... Е, така според мен е перфектно. Добре. С стрелкичките са контролирани, нали? Да. Чай сега. Добре. Значи сега даунфорса му е доста голям. Сега тука трябва да добавя нещо, което да му се съпротивлява. Ще добавя. Ето. Ще по средата. Ето така. А, его е. Трябва да объркам контролите, но ще чакай. Ремювър. Какво направих, бе, човек, бе? С ремувъра си изтърках цялата машина. Гледай са. Чакай, бе, заяви ги тия глупости. Спомни си едно време, какво бях направил. Какво? Това беше ултимейта, разбираш. Чай. Ето ще го направя отново да работи. Ева. Ева, човек, готов ли си? Качка. И пак много завива. Трябва да го оцеля точно, абсолютно. Точно по средата. Той ще ме заби това нека. Окей. Okay. Нещо, което да го контролирам наляво и надясно трябва. С какво се ремува? С ремувъра. Или с зет натискаш да ти върна на стъпка назад. С зет... А, чай. Тя намаля малко форса. Ще го направя от двете страни. Окей. Okay. Сега. Трябва да ги разменим тия глупости. Дръпи си глупости, знаеш. Трябва да е right, това трябва да е left. То, ева. Само ето така. Ева, човек. Гледай са. Само, това ще го натисна само за една секунда. А виж като натисна за... А виж кое е хубавото, като се качиш в него, ако можеш, разбира се. Ева съм. С какво са фризиш? Идвам! Леси!
Виж как изглеждам отстрани от човек. Това е най-нелепото, нелепото нещо, което някога съм виждал. Погледни само. Тя ма, как да сме на мода на оръжието? В смисъл? Еми... Идвам. Аз имаме и това. А, чай да. Идвам. Какво са влизваш, ето? Десен бутон. Идвам, ето е. Та моля се кара. Да, ама в смисъл без тръстъри не можеш. Гледа. Абе, човек. Чай горе му на това. Бре, ара да направим от нищото такова. Спомни си преди как се бяхме приемно направим от диван, човек. Не, е от такова. Е от такова, човек. Е от такова, ако някой направи го признам. От дюшек, бъд. Погледни. Не, това е невъзможно. Или ще пром. Еми... Къде? Аре, бе, как се праща с ръсъл, освобождаш всичко? Окей. Мога бъгнато това, човек. Аре, бай си, май. Какво правиш? Знаеш как идеш от страна? Его е, измислих перфектното возило, ела. Идем, че. Виж са? Идем. Гайс. Идем. Това ще бъде най-бруталното нещо, което някой съм просто. Готов ли си? Чак. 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 Ей, бе, ама що се пуснаха две? Що се пуснаха две? Чакай. Това е то багер, бе. Ей, бе. Движи се! Не може тези се движи, защо му е толкова слаб такова? Давай. Чай, фрикшън на макс. Всичко на макс. Давай. Аре, бе, още, що не се движи, човек? Ще направя много... Искам да направя летящ кенеф, в смисъл. Не летящ кенеф, ами такова вана. Въртящ се. Хора, какво правиш? Не. Добре. Сега с какво се летеш? Не може да се влезе вътре. Трябваше, имаше някаква специална схема, трябваше отдолу се слага. Забравих, човек. И сам го бях измислил. Това е много кепиш. О, гледай! Какво? Какво направи? Направи! Нека просто... Готов ли си са? Еле! Еле! Каруца, човек! Движи се! Аз качу, ела! Ела в каруцата! Не можеш да се качиш? Каруца съм, дай. Да. Само, че забравя да сложиш завива. Как да направя се завива с тази каруца? Няма начин, май. Е, нищо, виж каква е луда каруца. Опа. Луда каруца, копа. Ей, бе. Не към мене! Може да продължава да си ходи сама. Аз нищо не съм натиснал. Уоу. Тая каруца, успокой се, бе. Ау,
ма гаеш, трябва да ти унищожа, е. Окей. Миш, иде, какво направиш? Ми, изчакай. Пишете в коментарите какво искате да видите от нас да направим. О май гад, измисли го! What the fuck error? Error ли ти на тебе? Да. При мен е heavy човек от Team Fortress, защото нямаш Team Fortress и стегна си. Нямаш му. Чай items. Ето го. Е това. Това е това! Ай, ще го направим да лети човек. Аз знам как се праше най-лесно да лети това. Чакай, чакай, стой, стой, стой. Опа! Ого, не, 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 аз знам как ще го направим да лети. И да работи летенето му. О май гад! Значи трябваше ни hoverball с много голям strength. Голям speed. Това е... по-тяк да играе. Като изключим всичките булшитове, които... които ми тровиха живота на приема. Да, както и на мене, не само на тебе. Е. А, фък, ооо, чай са. Ева, мисля, че се получи, яй са. Дали можеш да лети? О май гад! О май гад! Аз ще го направя да завива човек. Ще го направя да се движи напред-назад, разбира се. Направя, бой. Кое е? Летящото. Че шиш няма направим човек. Окей, сега видим как изглежда. Ама се движи! Много е брутал. Трябва малко го подсиля и ще стане много здраво. Не е важно всичко да е симетрично, важно да има много. Какво спокойно си такова ми ти на някакъв на бекграунда човек се размазваш. Е, това е момента на истината, човек. Ева, движи се! Само трябва да го направя да завива, човек. Ще мога да се возиме отгоре. Или там където е. И колко равномерно ги подреждам. Ева. Ева си. Ча да сложа такова да ги поддържа от тази страна, че да прави си демайка. Между другото съм готов вече. И аз не съм готов, че. Ебе. Аз се кача отгоре, ще пробвам да видя ревоза. Аре. Ебе, само момента на истината, човек. Виж, бе! Патяката.
Бавна, ама е като в... все пак като за трамвай, като за такова е. Избери, ако си. Е, защо се качвам колите близнаци, човек. Трябва да задържа тия бутони, докато не се изключва. Представляй, виж и мен. Ще да паузирам за малко, я. Къде си? Вери се, чай. Направи го летящо. Къде си? Гледам те отгоре. Добре, изчакай сега. Засиля малко. Чай, че да снимам. Да, снимах. Какво стана, бе? Някъде съм сложил, без да знам, чакай. Да, то това е много нестабилно. Трябва да го... отсякъде да му нулираш... това силата, която се... преебава. Кай ми това отгоре, бе? Ще го направя се блъсне в кулата, човек. Я. Омага, бе! Да, яр. Чай. А, да, газ. Чай, го снимам, са. Ела. Снимах така, как седиш зад него, човек. Ела. Ара, бусни се. Е, нищо не стана. Направи го много бързо. Това стана като асансьор. Е, ти уци, тежи това 10 тона, човек. Е, служи отзад. Ева, само ако си скачима нагоре. Ева, се качима нагоре. Той скачването съм го направил много бързо. Изчакай. Кажи се, къде си. Е, само се оправя тук машинката. Ара. Ара, бе. Чакай. Идвам. Ара, бе, Гари. Ето ма, бе. Готов ли си за пътя, жести? Чакай. Ще стана отзад, да ти застани пред мен, да се вижда. Ева, тук застани. Ева, нагоре. Какво ще кажеш, не е ли бързо нагоре, а? Найс. Кога ще стигнем? Ева. Как подскочи само. Уап! Опа. Какво направих? За какво стопки ги правиш? Защото стяха по-бързо. Ева, завиваме. Оба! Ай сега внимай. Сега ако ги спусне, така ако падне около едно. Знаеш кой имам като идея, човек? Ева. Готов ли си? Аре. Чай, само ме. Аз подскачам на това, човек. О, падна. Чек. О, май га. Много сега се блъсне в това. Мани на трамвая не му пука, човек. Мисъл, ски. Е, знаеш какво ще стане сега, ако го пусна? Чай, стой. Не, бе! Добре. Опа, надолу с главата се издигна, що? Къде да знам? Що се издига с надолу главата? Обръщай се! И да, това е всичко и доносите Титаник, аре, чао.